Актуални проблеми както от сферата на финансите и предприемачеството, така и рисковете свързани с съвременните технологии и връзката на лидерството с армията са в дневния ред на форума. Лидерството започва от дълбока древност. Още племената са избирали свой лидер, най-здравия, най-силния, който може да ги защитава, който може да ги поведе. След това отново се избирали такива, след което на по-късен етап се избирали хора, които могат да управляват, комуникативни, защото не е само да кажеш след мен, трябва да можеш да организираш тези около теб. В нашето време човек трябва да бъде всестранно подготвен, но да има и качество да поведе хората след себе си. Годишният стратегически лидерски форум се провежда за четвърта поредна година и събира на едно място лидери от всички сфери на икономиката и публичната сфера.